Марти! Здравейте, нещо търсачи. Къде сте сега? В Гърция. В Гърция? Какво ще правим тук? Ще търсим артефакти. Артефакти. Аз викам да търсим всякакви неща, да сме нещо търсачи. А това е седалището на нещо търсачите. Ето един малък нещо търсач, кара колело. Имаме си басейн с олимпийски размери. Игрище. Паркинг. И отутре почваме търсенето в Гърция. А днес намерихме една верига в морето. О, беше много раздясала, нали? Да. Много раздясала верига беше. Какво намери? С какви средства търсиш? С лопата. С лопата? А тази лодка, що е спукана? Нямам спукана ти е работата, ако влезеш с нея във водата. Ще си дъмни. Ела да потърсиме нещо по плажа, искаш? Да. Найде. Поредния боклук трябва да го съберем, да го изхвърлим. Кога ще влизаме да търсиме във водата? Току-що бяхме във водата, мокра съм. Да, ама не става за подводни снимки много. А! Намерих нещо. Какво? Виж? Тук има прочета книга. Ехе! Не очаквах, че ще намерим толкова голямо нещо. О, имат! О, имат тръни! Ох! Окей, много пари пясък. Внимавай как стъпваш. Лодка. Огромна лодка. Тези дни, като се избистри водата, ще влезнем да търсим артефакти на морското дъно. Какво е това? Това знаеш какво е? Какво? Това е парче от палма, от листото на палма. Тук няма палми. Тук няма палма, обаче водата може да донесе всичко. То тук и бирария няма, обаче има доста чаши от бира. Виж какво намери. Какво е това? Кон Дърво с шишарка. Виж какво е готино. Е, тук има. Това е цял корен. Хайде да вървим. Какво има това? Не знам. Очила. Да не са счупени. Не. Я ги изпъкни. Здрави ли са? Еха, яко. Какво пише на тях? Твоите са по-хубави, я. Я да ги пробваме, да не мога да ми отиват. Как са? Си хода с тях. Хайде да продължаваме. Марти, ти какво си намерил? Какво имаш тук в кофичката? Без това да ви...
Това, тате, Това е някаква керамитка. А вътре какво е това? морски рак. Морски рак, морски таралеж И миницка. и водораз. Интересни неща си събрал. Не съм си гола. Добре, ще влизаме ли после да търсиме разни неща във водата? Ама тук има сапка. Миниците, колко са? Потапяме.
Вау, прилича на структура от Втората световна война. Като отбранително укрепление, картечно гнездо или нещо такова. Определено съм в някакво картечно гнездо. Сега обратно през изхода. Какво ще кажеш за това? Дръжка от делва, а виж това, хоп, хоп. Харесва ли ти? Чашка с капачи. Не го чукай така, ще го щупиш. Това е дръжка. Добре, внимавай да не ги щупиш, това са стари неща. Да. А това ти ли го намери? Браво, айде във водата. Айде отиви да търсиш. Отиваш ли? Газ навътре. И аз идвам. Бързо вътре. Здравей, Бела. Да сега да видим някои от откритията на нещотърсачите. И ела да покажеш какво най-голямото откритие. Това, което нормално се открива на плажа. Стол. Стол за плуване, шнорхел И очила. и очила. Друго, какво открихме за тези дни? Много хубави камъчета, мидички, някои от най-хубавите рапанчета ще покажеш ли? А най-голямата мида? Да. Най-голямата мида. Ето още една голяма мида. Да. И ето тази необикновена. Хубави неща за украса. И да минем към най-интересните. Цял гущер! Открит да плава на лодка. Интересни камъни. Един динозавърски череп. Ето това нещо, което най-вероятно е някаква метална халка. Натрупала се, върху нея има пясък и разни неща. И най-интересните открития, стари глинени неща. Това какво е? Нещо като бурканче. Това по всичко личи, огромен че... червей, майка. Да, някакво образование. По всичко личи, че не са от един и същи съд, защото са с различен цвят глина, но пък са отмерени на едно място и страхотно се получават като съдинка с капач. Това е нещо като капак. Това е дръжка от амфора или делва, както и това, намерено днес. А ето това какво? А ето и дъното на някоя амфора. А ето тези От нея мога да направим страхотен свещник. мравки. Това са пак глинени части от съдове. Ето това е. Може би седяло така. От И амфора. ето така. Да. И това ето горе има ръба. Това може да е от саксия, като се замислиш. Може да са заедно. Не, Да. Това са откритията.
Интересни открития, нали? Чао!